на Brawl Stars. Видях коментари, че някои хора са ми писали да играем на Fortnite, но не знам как и искам много да се науча, защото ние имаме компютър вкъщи. Обаче не мога да играя на компютър и компютъра не може да държи и ще гръмне, нали? Така че ще се опитам да играя на Fortnite, да се забавляваме, да си говорим, да умираме, да виждате какъв бот съм и така. Аз ще качвам видеа всяка сряда и четвъртък. Така че чакайте ги и видеята ще се качват в 7:00. Чакайте ги в канала и винаги ще се качват. Може някои седмици да правим по 3 в събота, но не знам. Ако искате, пишете в коментарите. Аз няма да съм такъв ютубър, да искам да се лайквате и да сабскрайбвате. Искам просто да се забавляваме. Не да ви казвам всяко клипче, лайк и сабскрайб. Аз като съм един нормален ютубър, който да забавлява неговите абонати, да прави всичко, каквото и те искат. Например, не съм като повечето ютубъри. И сега, както видяхте, вече играем на Brawl Stars. Но ако искате, пишете в коментарите да играем някакви други игри. Вече знаем, че искате да снимам на Fortnite. Спокойно. Нанимайте. Ще снимаме на Fortnite. Кой не ме гледа? Оп! Браво, Лекито. Лекито е много добър герой. И както и да е. Имаме нещо тук. Да отворим. Нека да видим. Так. Ерея. Може да е нещо по-добро. Имаме ли достатъчно квестове, че да изиграем няколко игри, да може да вземем Battle Pass? Айде го вземем. Искате ли? Айде го вземем. Ще го вземем. Трябва да намеря лоу. Ще вдигнем и ще изиграем няколко игри. Ще ги спечелим и ще вземем Battle Pass. Защото ще бъде най-интересно. Легендарния Стар Дроп. Всички ще си мислим какво ли ще отворим в този Стар Дроп. Много ми е интересно. Дано да е някакъв броуър, защото ако е някакъв скин или мегано пари или някакъв там гаджет, Star Power, но не бих отказал нищо. Хайде бе, обърни се. Опиум Франк. Нека не го изпрачих той. Франка ще уби. Аз направих много простотия. Много голяма простотия. То на мен ми се бъгва. Нещо ми се бъгна.
Мале, това ни изигра много лоша шега. Колко ви трябва да направим слова? 3. Трябва да се... Нещо тук ми се бъгна и ми дай да ходя. Аз няма смисъл да си показвам лицето, защото би трябвало вие вече да го знаете, защото тези, които са ми гледали една идея по-малко старите видеа, може да знаят, че какво ми е лицето. Имам един коментар в моя YouTube канал. Както ви казах, ще искам да ставам се по-редовен. В миналото видео... не мога да играя лола. Мале, този бро е ужасен. Ще играем с Драко. Той пък ми е напълно горе. Аз сега събирам монети за Кордилиас и от такова отлично, аз казах, че няма да съм много щастлив, ако ми даде коинс, но бих го приел, защото искам да апгрейд на Корделиус или Кордилиас. Аз и това не мога да играя. Не мога да играя никакви герои. Айде, бай-бай. Окей. Да го изпапкаме ли този наведнъж? Оп! Так. Айде. Не кит. Сигурно един от най-омразните броуъри. Не защото е много слаб, а защото е много щупен. Ще го бием! Той! Не, ще умрем. Не умряхме, добре. Спечелихме. Да спечелим още 2 игри. Имаме 2 кенжита. Едно. Значи ни трябва 4 удара да щупим една кутия. Той може да има рикошет. Моля, колко удар този. Аз направо го ваншотнах. Това е много просто. Благодаря на Кенжито. Маля, Кенжито ме спаси. Не. Аз съм бай-бай. Не съм бай-бай. Той си изпусна всички шугари. Не. Ще си ги пусни пак на мене. Какво да Кенжи. Так. Не, Кенжито е много щупен. Твърдеш. Не. Още една? Още един. Манки, иди Люфи. Мисля, че беше Сърч, нали? Да, не игра със Сърч. Да, със Сърч. Нека да вземем. Няма ли някакъв по-як скин? Не.
Пак ли Кенджи? Но между другото забелязвам, че Кенджито много се играе. Не, защото вътре. Кратка пауза. Малко се ядосах, защото ме убиха. Да, сега да няма Кенджи. Сега ще има Кенджи, нали? А, не, няма. Хе. А да, ама има Леон. Какво пък сега се случва? Ау! Ако се стърчи съм бот. Ама какво се прави? Добре. Изхитрихме се. Опа, так. Айде. Не. War. Направихме поне победа. 4-то място. Юху! Нека да видим. 7% ни трябва. Стардор? Монетки. 3000. Вече вдигахме Корделиус. Аз се загрех. Значи брат ни е помогнал да го вдигнем. Вече има мига и пречарч. Окей. Сега. Win 5 Battle Ranks. Не. Win 5 Battle with Hank. Окей. То с Ханк. Както повечето хора знаят, Ханк брутален скин на Пърл. То газаря. Мена кефи. Виждал съм тактики с Ханк, но и доста хора казват, че Ханк е... Да, верно ли ще ми се падне Кенджи? То няма такъв късмет като мен. Знаете, хора? Да. Верно ли ми се спука балончето? Так! Не, избягаме.
Ако правиш това... Да. Да, сечих се. Ханк, както казах, е най-слабия броуър, защото какво може да направиш с той? Шоудаун! Шоудаун! Ботки са толкова да се прави. Той най-големият, то най-слабият броуър може да победи ботове. Опа! Айде! Още малко изимаме нашата цел в това видео. Legendary Star Drop. Айде! Всякакви квестове имаме. Нека да видим. Имаме ли някакъв... Може да изиграем до шоудаунове. Да направим 15 елиминейшъни. С Ханк. Окидоки. Окидоки, рукита. Нека рукита. Ако някой ме е слушал в миналото видео, казах, че обичам да си пее песнички. Повечето мои приятели ще го отрекат и нещо, но... Тук би трябвало да са много по-добре. Ама той брат ми не е апгрейднал. Ханк. Не ще тая крова да се оправя. Хеп. Оп, браво. Къде пък учи? Ние го изгубихме. Так! Не. Так! Шоудаун! Аз не направих нищо, признавам се. Аз ще направя нещо. Нали? Оп. Сега да вземем някакъв хубав стандартен броуър, който за него имаме квестове. Гъса. Защото може... Имаме два квеста и може да е много. И без това имам брат. Имам много як скин. Supported us. Але. Ще го вземем с видео Battle Pass. Някой да стане. Другото видео може да е на FC Mobile. Цялото. А не като миналото на половинка. А пък другото може да е на Brawlhalla, а третото ще е на Fortnite. Мале, хората, които искат Fortnite, сигурно няма търпение за този клипче. Ама нашия кога умря? Мале, работата е много зле. Кога много умря? Аз трябва да направя няколко победи, що ще играя с такива, то едва ли ще мога. Той да Dynamite да е някакъв хубав, а не да ни са тинва.
Шолдон! Айде, наш! Може го! Айде! Не, давай, може! Браво, бе! Той дай на Майк Дано да иска още да играе. Моля те. То се е видял, че няма да бъде с него. Двадесет и едни минути ведо. Моето видео сигурно ще стане колкото миналото. Сигурно ще стане повече време. Защото, нали, искаме да вземем Battle Pass-а. Той не може да стане за 2 секунди, нали? Пак не ще умря, защото се хвърля боя, пак той забравя, че е гел. Работата е много трудна. Не, четвъртото ще бъде на Fortnite. Чухте ли всички, които искат да играем на Fortnite? Ще играем на Fortnite, спокойно. Добре. Мале, дай на майка го направиха на спуки. Шоледан. Аз този път малко се хвърлих. Някой ми е писал на WhatsApp. Няма сега да му приемем. После ще му приемем. Кратка пауза. Трябваше да отговоря на моя приятел. Той е в Истанбул. Ако за хората, които не знаят къде е това, повечето би трябвало да знаете, това е в Турция. Ако искате... Диана, падна ни се българин. Аз съм много просто, че се хвърлих на нита. Аз съм много просто, че се хвърлих на нита. Мале, аз как мога да се хвърляте и на нита? Не спирам да ги гледам тези квестове. Още 2, 3... 2, 5... 500... 2000 ще вдигнем. Мале. 3 и 5, 8 кила трябва да направим. Още 10 кила трябва да направим, хора. Защото имаме един квест, където трябва да направим с гъс и някакви други броуъри. Тях трябва да направим още 8, но на този ми трябва да ми 2, така че да им в Battle Pass да си отворим нещата, когато ги направим. Поне 2
два пъти трябва да сме взели, а ние сме... Какво още? 3... 5! Още 5 и взимаме вече целия Battle Pass. Мале... Абе, в този видео ще може да го вземем Battle Pass. Сигурно ще стане час или 40 минути и играем само на Brawl Stars. Другото ще е FC Mobile. Нали? Някъде тук ли? Тук, долу. Так, оп. Давай. Аре. Бай. 5 кила. Още 3. Аре, виждате ли? Ще ги вдигнем. Take Spooky for a walk. 3 кила. Давайте едното го уби. Браво! Сега ако се чуете, що спрях да говоря, ами защото става много напрегнато. Бибито. Бегай. Бегай, защото да сме двамата срещу този пан, защото е много гаден. 5, 4, 3. Аз съм рейндж. Аз съм рейндж. Какво ви казах? Аз съм рейндж. Оп, те спускам щита. Давай. Три сме. Два сме. Ап! Безпадна победа. Още една. Трябват ни 2. Айде. Тъй да го направим, защото ще искам да вземем той. Coin, thank you. Coin си ли? Айде, 100 за Кенджи. Направо се минути да си го вземам, но няма как. Няма да може да съм хитър Петър. А пък тук колко? Аз малко ви изфъгнах, че после ще отивам на Battle Pass. Трудно говори, че сме ги свършили. После ще играем. С колети ще играем 5 мача. 5 по-скоро ще играем на футбол. Футбол с колет. Има някакви с футбол да ги запазя. Да. Още една победа и 2 elimination. Само двечки. Bro, no. Gotta stay calm. Кой ли ме гледа в този момент?
харесвам много ютубъри, където имат много абонати You scared me. и искат още абонати. То, за жалост, това всеки ютубър го иска. Дори аз, да кажем, го искам. Но повече искам да се забавя. Аз този YouTube канал не съм го направил, защото само да качвам, да изкарвам пари, да стана там колко бях, 10-15 хиляди. Колкото и да е, не ми пука това. Аз искам моите сабскрайбъри, така да кажем, да се забавляват с мен. Не искам да и карам нарочно да се абонират. Защото аз сега ще кажа, например, на мой приятел: "Хей, абонирай се за мой нов YouTube канал." Да бе, така ли е бил? Някакъв друг кой да пък правят такива. Аз мисля пи. Ще направим 2 кила смисъл. Това е. Писа ми вече да игра с това. Той пък да не е много голям. Защото тогава ще е интересно. Да е мен по-долу. Къде ми стърпи? Той какъв беше митик? И пък аз съм го нямам. И те ще е по-лесно. Ето го, мистер Пи. Сега май съм го пускал няколко пъти. Но той може да цели пестрани. Някаква. Давай. Тъпия Ив. Еве. Аз рейндж бях, да, рейндж. Малко рейндж. Аз имам имунитет. Опа! Няколко! Бра, какви са тези, бе? Какво скачате няколко? Скачате няколко, аз куда направя? Аз не изкарам някакво Ламборгини. И тук да избягам, аз да и съм. Ай, се чу. Преправих. Давай, тъпия спамер. Слушай си отдолу да се хилваш, може да се хванеш. Избягай по-добре. Кой се пуска с понито? Не, това е спомер. Аз по хора мога да целя през стени. Да, но това нищо не прави. Брат, не ще играе. Ами се играе с един мистер Пи. Какво трябва да правя? Да кемпи или да съм гаден? Каквото и ще правя.
Веном. Веном. Добре, официално това е фен на Веном. Прошки. Хайде бе, дай на майка, аз ти го оставиш на пунка. Айде. Молодци! Не говорих, защото това беше малко напрегнато. 46. Так. Когато отвориш стайл дропа, свършва видеото. Има нещо да покажа за тези, които не го знаят. Можем да видим чорап пин на Спайк. Ако скръвнем много. Вау! Так. Колет, Петуин и 15 кила и Брау. Роналдо. Не! Аз верно не слушах Колет. Да, ето, гледай го какво е. Къра 7, нека да те видим колко си къра 7. Добре. О, бро! Брат, какво правиш? Аз ще сложа тук малки дразнители за всеки случай. Те ме изпалиха.
да search. Да попитам. Но да. О! Аз му направих пас. Шели Сигма. Сегла Сигма. Underworld. Хуйни. Underworld. Абе, не бе! Абе, ще си вкара, бе! Тя са много са тъпо, гачи тъпичи се отборници. Той клип ще става по-дълго от видеото. Ами то се е очаквало, то ще стане 1 час след клипче. Нали? Ще бъде 1 час. Power level къде е? Кордилиас. Ще оставя, брат, да защото той е по-добър в избирането. Не, маля, ако я бях направил пак тая бастотия. Фу-фу-фу. Сега пак къде ви очи колета? Ти подем, гледайте. Тя ми взе нищо, нали? Тя ще бъде много слаба. Ти си мисля, че си бъда добър. Аз искам просто да заснема едно видео и да стана... Да взема Battle Pass и да свърши видеото. Аз искам това. Не искам нещо друго. Давай! Хе-хе. Това беше много бързо. Целият отбор да иска. Целият отбор. Моля ви. Моля. Yes. Да ги спазим всички. Ето, бяхто да прави главно нещо. Ето и други ще направиха, защото... Може да правим да работи да вкара? Бум! Рафаел! Ето го Рафаел. Рафаел! Поди! Добър! Ела! Рафаел! Малете ми е 45 минути. Хора, заради вас го правя. Днеска няма никакви намерения, но знам, че обичате да гледате YouTube. Всеки обича да гледа YouTube. И аз, нали, такъв си викам, ще направя едно клипче. И ще викам главата ми, всеки сряда и четвъртък да правя
да справя клипчета, дали? Да ни е готино, да ни е сладичко. И да се стане чил. Нали ще му яко? 2 дни да сте с мен. Четиридесет и 6 минути гледаме телефона. Ето ние правим едно и също, дайте режи. Всички, които искат да са OG-та, аз съм OG от първата игра. Защото единствената ми цел, която искам да направя, е да взема Battle Pass. Не целия. Или? И да направим един пак опъник, всички да се забавляваме. Май никога няма да забравя как гледах едно видео. Всеки някакво дете вика: всеки ден брат ми ще качва, когато свършим Battle Pass, всеки ден брат ми се отваря пак опъник на Battle Pass. Това би било яка идея. Мале, много е гадно да снимаш на тераса. Със сигурност е много гадно. Ма защо е да си на мене, като съм на 48 кров? Про! Много си про. Сега малко интернета ще ни треса, как ще влизаме вътре. Моята стая, аз съм стая личния интернета. То да е за цяло. Yes. Кое са онлайн? Само колко? Мале, вътре вкъщи е много топо. Много топичко и уютно. Още какви квестове направим общо? Това. Ами, нека да довършим. Още 14 неща трябва да направим и взимаме целият Battle Pass. Видеото, за който всеки се вълнува за него. Има ли хора? Всеки се вълнува за легендарния Турдур. Започваме ударно. Трябва да изиграем бързо играта, докато на мама не е започнала същото. Трябва да говоря като някой стар започнал ютубър, някой не стар, някой
Преди малко, който започна YouTube. И, както знаете, може на лайв ще вземете когато бъде, ама едва ли. Между другото, аз съм си включил PlayStation 5-цата. Падна ми джойстик. Ай, няма да е никой като ми налети. Сега тук сме, трябваше да сложа моите главни за устни. Приятен курс. И гол. Та-та-та-та. Да видя колко време стана, мале. Да ви остана по вече време отмина от този път, колко пъти го казах. То ви миналото видео имаше само 3 игри. Само 3. Без да пи. И 9 минути. Ае! Караме един гол. Не, гледайте как му забука. Гледай. Много обичам това. Айде да тръгваме. Ето ще го играем до края, защото, нали, да можем да вземем най-много килове и да свършим колкото се може по-бързо видеото, защото никой не се гледа толкова много време видео. Кой ще има толкова много време да гледа някакъв YouTube, то сигурно само аз ще го гледам, защото кой би искал да гледа някакъв ютубър, който от не знаем колко време е било. Дай, пас. Браво. Виктори? Не. Ей, тарат. Helicopter.
Нека просто направи, брат. Още 3 кила. Трябва... И си свършваме нашата хубава работа. Аз съм един нормален 9 годишен. О, това какво беше Леле? Леле. Леле. О, те играе губи май. Това не. Това на мен не ми пука. Това на мен не ми пука да направя 2 кила и това е. Кой ми пука? Не, той няма да ги направи. То с интернет на Макдоналдс няма как да ги направи. Не, брат, аз мога да го направя, пичове, да помогнете малко за които да стане интересно, не да бъде толкова скучно и само да играем Brawl Stars. Ай, напред хората се забавляват с мен, да играем, да имаме хумор, а не те. Тук. Айде. И сега ще ме убият, брат, тъпото пени. Би 980 да би, брат. И аз умрях, аз съм 580. Ай, още един клип. Още един. Не, брат, айде, бе, колете е най-тъпия броуър, брат. Не това. Верно ще го свърча. Какво? Моля, само идва да си изтрия Brawl Stars. Само идва да си изтрия да бия Brawl Stars. Не ми пука. Дали ще... Бистро имам супер сел ID. И няма да загубя всички плейбори. Като Куртилес. И без това също и брат ми го има като в телефон. И ако когато... Не, те ще печелят. Защото нашите са просто са много добри и трябва да направят на протата, че го можем. Няма какво да стане, нали бе? Наши... Нещо да кажа по въпроса. Канзи. Брат, игра са гъври сме. Вие ще стане час. Няма ли някакъв друг квест с някой броуър, който има 2 и Джангъл. Брат, трябва да направим това с тука. Не един кил. И брат, ако трябва да даш умру долу, да ни губим време, защото ви остана час. Най-дългото видео в света за мен. Айде бе, брат! Айде опихо бе! Аз стреляй бе! Разгеле. Я не го убих. Кой ми стилно? Чето нямам чул, бе, брат. Кой ми стилно е ти някакво? Тъпя бомбо, сестра, с още мъки. My favorite brawler
No Kenji. No. No. Ne. Everybody. Qual foi no McDonald's? A Supercell. Corkscrell. Thank you. И 9 elimination. Рано ще да е такива. Добре, искам да се застрелям. Другата игра, като ще направя тук кила, ще игра с примерно да скачам при чак боя. Както Clashers казва. The Clashers. Ей! Да отрепим някой. Моля да отрепим някой. Братка, през малата стаята, виж. Много интересно. Даже ще ме изкара от играта. Записваме ли още? Накрая направих даже 2 от 8. I see you. Умреш, Дима. Чакай, Кенжи. Давай, ясно. Match over. Match over. Super. Уж нещо. Тази минута и да направим 6 кила. Един час и 4 минути седи в този телефон. Брат, я за интернет на Макдоналдс се очаква да убия няколко такива човека. Нали по-неща? Какви са тия извънземни? Хора, пазете мен! Пазете мен! Аз съм най-важен от всички. Имам 3 джема. Чухте ли? Пазете мен! Пазете! Никога се не може. Аз трябва да загубим. Опазваме цялата артилерия. Слагаме на 3. Къде бе? Колко с интернет на Макдоналдс трябва да седи прав заради него
да седя прав цялата ми игра, че да мога, нали, да мога и всеки ще умре. Брат, много гадно видеото. Аз за той снимах на терасата. Аз заради той снимах на терасата. Не заради той, аз за той го снимах на терасата. Защото има там да гледат, а пък на терасата е най-чил. Давай на малко, наблюкай бе! Наблюкай! Ей, какво трябва да направя кил бе? С интернет на Макдоналдс. Той е починно, брат. Той вече ръцете ме болят. Всичко ме боли. Гледай какво е това? Мале, това... О, брат. Твърди кила ми трябват. Стара! Трябва да прима. Брат, ще се вземем сигурно. Нали? Шест. Айде бе, интернет. Брат, ще си стрия Brawl Stars. Ще си стрия Brawl Stars. Окей. Брат, на това видео не знам дали ще ме кача. Това ще са ме движение. Battle Pass. Ей, за сигурност. Да сме сигурни, че не го взели да направим 2 кила. Ето го, хора. Най-чакания момент в цялото видео. Legendary Star. Моля да си Supercell. Цял 1 час ми загуби да си играя играта. Моля те, дай ми един хубав долар. Мистер Флай ми дай. Един скин, който дори не знам, че съществува, ми дай. Чао на всички! И в то, те, които стигнали до края, искам да напишете хаштаг България.